Нещо да климатизира. Това ти казвам, климатизирай се. Тръгваме тук на поне на 1000 метра мога да пресължи. Там над водема се посещаш ниското. Аз не казах бил нагоре в планина, след дерето. След си мисли на три пъти, да справим, че ще кацна. Той ми да се мъчи нещо кога да кацне, няма нещо подига нагоре. Те бях първия път с моето крило. Като препарирам се, какво става тук? Какво става само, защото бутна го. Ти уния снима ли ги, дето на храстите кацнаха, бе, Митре? Не. Не можа ли да ги снимаш? Те бяха вътре. Те бяха. Не кацнаха. Само каските им се виждаха. В храстите и само каските им се виждаха. И така. Тънък профил. И Димитър не можа да ги снима, защото само каски трябваше да снима. Трябваше да отидеш. Прави грешка. Вечера сте на Сопот, нали? Бето ти как ги видя тия, че краснаха? Дъждувахме крило и в храстите. Аз му казах, не така вари преди. Да, но те само каски. Той каза две. Две каски ли се виждаха? Да, Митко. Так, двама човека ли бе? Един човек? Не бе, сам. А така, Васенце? Той ще снима майка му, а пък тя не обича да се снима. Тя като се снима се слага очилата, особено като е била цяла нощно, така. Дали се вижда пръчи. Пак, хайде горе. И той може да ли в храстите, ако там е. Значи ви сега става там. Вече почва оптичен. Трябва да дойде насам трябва да дойде. Леко, Васенце. Това е добър скиор, между другото. Ти му помага в парафанелиния. Ще дойде тук. Много го пуска по вятъра. Нещо от повятъра. Браво, Васенце, перфектно си. Направо на масата. Тук сега екшен е, тук почват балоните. Какво направи Васенце? Леко Васенце. Връща го, нали, да го върви. Защото не знае какво прави. Аз казвам, че това крило не е за... Не е за него. Не. Аз му казах тогава, за какво? Добре. И ако правиш го? Окей. Браво. Васенце. И леко, като с парашут.